Казвам здравей на Спас Спасов. Чуваме ли се, Спас? Чуваме се, да. Здравей. Да, Спас Спасов е кореспондент на Дневник и Капитал във Варна и морския регион. Пише, отразява и разследва проблемите на града. Какво ти четеш за резултатите от първия тур във Варна и това, че на балотаж по всяка вероятност... Всъщност, мисля, че много така невероятно е кандидата на Възраждане да изпревари Благомир Коцев, така че на балотаж отиват Портних и Коцев. Според мен няма никакъв шанс от тук нататък Коста Стоянов, кандидат на Възраждане, да задмине Благомир Коцев и да се яви на балотаж. Това, което аз бих отбелязал като нещо важно в тези избори е над 40% активност при участието в изборите вчера. Нещо, което не се е случило във Варна повече от 20 години. Да, като се започна от периода, в който града беше управляван от Кирил Йорданов, един кмет с много неясен бекграунд и неясна политическа позиция, но който така или иначе управлява повече от 3 мандата. И като се мине през времето, през което управляваше тези 10 години, през които управляваше Иван Портних, активността никога не е надхвърляла 35-6%. Така че тези 40%, които бяха отбелязани вчера, говорят за едно много ясно изразено желание за промяна във Варна. Виждаме го и в резултатите от изборите, в тази малка разлика, която е около 5% между Благомир Коцев и Иван Портних. Тази разлика може да се окаже и много голяма, и много малка. Зависи какво ще се случи през тази седмица, която предстои и каква подкрепа ще бъде събрана в полза на двете кандидатури. Бих казал, че ГЕРБ и Портних вероятно постигнаха пика на възможностите да генерират подкрепа във Варна, докато все още за Благомир Коцев има ниши, които би могъл да овладее, нека така да кажа. Това, което също е важно и ми направи впечатление тази сутрин, когато преглеждах протоколите от секциите, съвсем набързо, разбира се, този анализ предстои сега, но това, което ми направи впечатление е, че в така наречените ромски секции са гласували много малко хора, от около 600 до 800 човека регистрирани в тези секции са гласували около 250-300, което е странно, защото там вота по принцип и винаги по презумпция е манипулиран в голяма степен. Това обаче би могло да изиграе много лоша шега на Благомир Коцев, защото тези гласове, които липсват в този първи тур, биха могли да бъдат вероятно активирани в втория тур, следващата неделя, и тогава вече може да бъде решен изхода от изборите, именно от тези секции, които този път не осъществиха целия си потенциал. Кампанията, вероятно, тя има също отражение върху този резултат. За мен беше изненадващо, а не само за мен, че Иван Портних, който управлява 10 години и който така или иначе би могъл да претендира за всичко, което се е случило и за доброто, разбира се, в града. Никой не споменава в подобни кампании неуспехите си. Но вместо да направи това, Иван Портних води една много негативна кампания, една много мрачна кампания, като цялата му енергия сякаш беше впрегната в това да дискредитира, да омаловажи противниците си, да каже за тях всичко лошо, което може и не може да се каже. Нека да припомним, че той започна кампанията си с едно такова обращение от един набързо свикан брифинг към новосформираната формация Алтернативата на гражданите, в която нарече хората, участващи в листата и мошенници, застроители, крадци и не си спомням още какво. Нещо, което е недопустимо първо като начало на една кампания
И второ е недопустимо като политически език от един човек, който така или иначе 10 години е в властта. От другата страна стоеше Благомир Коцев, непознат за избирателите във Варна, но започнал кампанията си преди да бъде тя официално обявена. Тя беше започната месец, може би месец и половина-два. Преди това, като Коцев се държеше точно като кандидат за кмет и каза всичко онова, което би трябвало да каже Портник в тази кампания. Тоест, той имаше много ясна визия. Непрекъснато повтаряше, че има екип, който стои зад него и си личеше, че има екип, защото един човек, един кандидат не би могъл, макар и бизнесмен като Благомир Коцев, не би могъл да генерира толкова ясни, толкова конкретни и толкова визуализирани идеи за бъдещето на града. И то точно в тези сфери, в които Варна има нужда от генерален ремонт, от съвършенно нова визия и от радикална промяна. Така че тези два начина на водене на кампанията рефлектираха в резултатите, които така или иначе видяхме вчера. Пак казвам, тази разлика от 5% може да бъде преодоляна, но може да се окаже и фатално препятствие. От тук нататък трябва да и единия, и другия, и Портних, и Коцев трябва да вървят по правилата на кампанията, което за мен е илюзия, защото до сега сме... Да проявим любопитство към още от сюжетите възможни в Варна. Два въпроса ми хрумнаха в хода на твоето изложение. Първо, откъде смяташ, че може да дойде допълнителна подкрепа за Благомир Коцев във връзка с тезата, че ГЕРБ е изчерпала, достигнала лимита си, така да се каже, на доверие във Варна, откъде да търси подкрепа. И втория, поне на парламентарно ниво, много често на ниво управление, потенциала на нова формация или на ново управление беше противопоставен пък на опита. Защо да не натежи срещу екипа, който казва Благомир Коцев, че има зад себе си, да не натежи повече опита на Портних в общинската администрация? Започвам отзад напред, за кого опит говорим? Говорим за опит с обществените поръчки, които буквално в 99,99% са укорими като начин на провеждане и като резултат. Опита, който изведе Варна на едно от челните места в България като най-корумпирана община. Опита с това да потопиш един град икономически и да го превърнеш в спрял двигател на тази държава. За кой опит говорим? Няма как този опит да победи. В този смисъл липсата на подобен опит от Благомир Коцев по-скоро би му помогнала да спечели повече подкрепа на втория тур. Разсъждаваме върху това, с което и започнахме, че то, нали, е необяснимо, че все пак Портних, да, не са много гласовете, макар че ти вкара много важен контекст, че всъщност във Варна на нас не изглежда ниска, но е по-висока активността. Но Портних все пак е на балотаж, нали? Т.е. има някакви хора, контролирано, организирано, корпоративно, които очевидно все още го подкрепят. И това е като, нали, хората избират между познатото зло, така да се каже, и неизвестното. Мисля, че това беше и контекста на Златина. По същия начин вървеше кампанията в София. Антон Хекимян се опитваше да стои по-скоро в темата, че за София са свършени много неща, а последните години развитието на България се е забавило и затова, за да не се случи това и на София, гласувайте за ГЕРБ. Нали? Такова беше посланието. Да, докато Портних кромеше по всякакъв начин до опонентите си, добрите новини течаха през пресцентъра на общината, което непрекъснато припомняше колко много неща са направени във Варна. Само че не е изненада, може би за мен, защото аз живея и работя в този град, за мен не е изненада, че Портних е на предна позиция
с тези 5% преди Благомир Коцев. Така или иначе, тази община е управлявана от Портник вече 10 години. Структурите на ГЕРБ са изключително недоволни от него, но той разчита на тяхната подкрепа и те ще направят всичко възможно от тук нататък, за да удържат статуквото. Всички лостове за манипулиране, за използване на манипулирания вод, всички лостове за използване на корпоративен вод са в ръцете на ГЕРБ и на конкретно на Портник в тази кампания. Нещо, което трябваше, нещо, с което Благомир Коцев и коалицията продължаваме на промената Демократична България, така или иначе не разполага в този момент. И това, което предстои да видим, е как точно ще се разпределят гласовете на тези, които останаха от трето място нататък в вчерашните избори. Защото със сигурност Благомир Коцев ще получи подкрепата на новосформираната платформа, алтернативата на гражданите. Това беше негласна заявка още в момента, в който тази формация се появи на хоризонта. Макар и не изречена, тази подкрепа е логична. От друга страна обаче, нека да имаме предвид, че във Варна Възраждане има над 20%. Не съм сигурен, но мисля, че това ще бъде най-високият процент на Възраждане в големите областни градове в България. Варна е... Едно изречение, че лидерът на Възраждане обявяваше победа във Варна. Знаем, че Костадин Костадинов е от Варна и го гледаше като лична своя. Костадин Костадинов е от Варна и родилната ясла на тази формация е Варна. Така че има логика в това тя да има толкова висок резултат. Но има две неща, които лично аз бих искал да коментирам. Едното е, че в предишния състав на Общинския съвет представителите на Възраждане играеха по-скоро срещу ГЕРБ, отколкото с тях. В по-голямата част от случаите, когато трябваше да бъдат вземани решения важни за града, продължаваме, т.е. Демократична България и ДСБ разчитаха и на помощта на Възраждане в Общинския съвет. Сега обаче нещата са различни заради контекста, в който са поставени, имам предвид отношенията между ГЕРБ и Възраждане, в които е поставен, бяха поставени сега изборите за местна власт в Варна. От една страна, избирателите на Възраждане са хора, които трудно могат да бъдат накарани да гласуват по един или друг начин, или по-голямата част от тях поне. От друга страна, и Портних, и Коста Стоянов спазваха един пакт за ненападение през цялото време на тази кампания, което навежда на мисълта, че между тях вероятно има някаква договорка за подкрепа на евентуален втори тур. Аз лично не мога да си представя как Костадин Костадинов ще убеди голямата част от своите избиратели да подкрепят Портних, защото така или иначе това са избиратели, които гласуваха за Възраждане, защото не намериха алтернатива, не намериха смисъл в това да гласуват за БСП или за Продължаваме промяната на Демократична България или за ГЕРБ. И по тази причина, в кавички отвратени от всичко, те гласуваха за Възраждане. Не виждам как ще се случи пълната подкрепа, а и доколкото съм следил статистиката за прехвърляне на гласове по време на кампании между два тура до сега, никога повече от 50% от гласовете на една формация не са прехвърляни на друга в подкрепа за втори тур. От там нататък подкрепата ще бъде негласна, защото БСП са с слаб резултат, но така или иначе те се борят против това статукво, което от години е установено в Варна. И да не забравяме, че има 30%
от хората, които са гласували за други формации в тези избори, които са повече, 30% са повече и от резултатите на Портих, и от резултатите на Благомир Коцев. Така че важно е как ще бъдат облъчени в тази седмица, как ще бъдат привлечени точно тези 30% от избирателите във Варна. Да, а очакваш ли, че избиратели на Възраждане могат да подкрепят кандидата на Продължаваме промяната, Демократична България и на каква база? И втория ми въпрос, за да завършим тази част от анализа, е... Ще гласуват ли за кого привържениците на тази нова коалиция Алтернатива на гражданите, за която ще те помоля и малко повече да разкажеш от кого е създадена и какви интереси стоят зад нея? Безспорно, избиратели на Възраждане ще посегнат към бюлетината на Благомир Коцев, защото пак казвам, тези 42%, които виждаме като активност във Варна, са явна заявка за желание за промяна. Невъзможно е сред избирателите на Възраждане да няма хора, които с чистите помисли за промяна не са посегнали към бюлетината на Възраждане. И тези хора няма как да подкрепят Портних за кмет на града на балотажа следващата неделя. Колкото до тази нова формация, Алтернативата на гражданите, изненадващо е и те заслужават поздравления за тези над 10%, които имат като резултат във Варна. Това означава една добра група, в момента не бих могъл да кажа точно колко мандат представлява това, но във всеки случай добро представителство в Общинския съвет на града. Тази формация беше обявена едва ли не в последния момент, но начинът по който се яви на тези избори подсказва, че тя се е подготвяла отдавна, т.е. загрявали са в бекстейдж отдавна хората, които участват в нея. Преди време имаше една такава формация подобна, която се казваше Глас и в която също участваха бизнесмени. Тя не успя да постигне кой знае какво, но заяви присъствие и имаше двама представители в Общинския съвет на Варна. Сега формацията обединява усилията на големия бизнес в града и не само в града, защото голяма част от компаниите, които видимо участват в нея, или чрез управителите си, или чрез членове на семействата си, които, искам да кажа, са също ангажирани в бизнеса. Това не са просто хора от семейството. Всички тези хора явно са се подготвили отдавна, защото начинът по който, макар и не особено шумно, Алтернативата на гражданите участва в изборите, подсказваше, че там стои желание за промяна и желание за успех, не само за заявяване на присъствие. Няма изненада в това, че подобна формация се появи във Варна, защото големият губещ от политиката на ГЕРБ в продължение на последните 10 години е именно бизнеса. Аз не случайно казах, че Варна е угаснал двигател, който България не може да си позволи повече да държи така замразен като топъл резерв. Защото той като студен резерв, защото той е точно студен. И това, което трябва да се случи е да бизнеса най-сетне да получи възможност за развитие. Нека не забравяме, че голяма част от големите бизнеси във Варна избягаха от града. Тук така и не се случи тази икономическа зона. Непрекъснато се говореше, че тя ще е готова да потегли всеки момент и това така и не се случи. И смехотворното е, че за тази икономическа зона се борят едва ли не Варна и близката община Аксаково, която не съразмерно по-малка от Варна, но явно умее кмета на общината, умее по някакъв начин да привлича инвестиции, което е факт. Тъй, че логичен е успеха на Алтернативата на гражданите в Варна. Тези хора не се скриха. Те не застанаха зад някакви неизвестни лица, както се случи с другите, тази сива част, която виждаме в графиката на Дневник. Тези хора застанаха с лицата си
Обявиха се, че са против статуквото, обявиха се, че искат промяна и казаха, че това е бизнеса, който иска да се развива по нормални правила, че иска чисти и ясни обществени поръчки, че иска градът да прилича на това, което би трябвало да прилича след изхарчените пари за инфраструктура. И изненадващото, което стана, беше преди седмица или десетина дни, може би, обявяването на Филип Ромбаут, това е главният изпълнителен директор и един от съдружниците в Агрополихим, една от най-големите компании в България за производство на азотни торове, който каза: аз стоя за тази формация, аз стоя за тази партия. Това в България не се беше случвало, защото до този момент си спомняме бизнесмени, които са заставали зад някакви политически формации, само че те винаги са ги ползвали като спасителен пояс. Те се появяваха и заявяваха, че ги подкрепят, едва ли не в момента, в който трябваше да напуснат страната или трябваше да се скрият от правораздаването, докато в този случай няма нищо подобно. В този случай има една група бизнесмени, които казват: ние искаме нормален град и нормално управление, и за тях застава един бизнесмен с солиден потенциал, който заявява, че също иска промяна и по тази причина стои зад алтернативата на гражданите. Между другото, тази намеса на Филип Ромбаут беше по повод на едно изказване на едно от поредните изказвания на досегашния кмет на Варна Иван Портних, че зад тази формация отново стоят сенчести интереси, че отново стоят сенчести бизнеси, че не се знае как са финансирани. И просто Филип Ромбаут, той е белгиец, между другото, явно като човек с западен начин на мислене, не издържа на всичко това и реши да излезе на светло, на яве и да каже: не, това не са сенчести интереси, това не са сенчести групировки, това не е сенчест бизнес, това съм аз, който стоя с подкрепата си зад тази формация. Нещо, което аз намирам за изключително положително и се надявам да бъде прецедент, който да се повтаря в годините от тук нататък, да се превърне в практика, т.е. хората, които стоят зад дадена формация, да го заявяват ясно, защото нямат какво да крият. Как ще се представят и алтернативата на гражданите вече като част от Общинския съвет, очевидно. Но понеже това е въпрос, който задаваме за всеки един град и неговата управа, и ти сам насочи вниманието към нашата графика за Общински съвет, каква комбинация виждаш в Общинския съвет в Варна? Сякаш, ако правилно проследявам мисълта ти, повтаряне на сглобката на ниво Варна изглежда по-скоро нереалистично или пък не? Абсолютно невъзможно. Това просто няма как да се случи, защото няма парчета за сглобяване. Във Варна, в Общинския съвет във Варна в момента са представени 12 формации. И това е един изключително фрагментиран общински съвет, който много трудно ще формира някакви мнозинства. Пак казвам, зависи от това какво ще се случи на изборите следващата неделя. Тези 12 формации вече бяха посочени при обработени 91,8%, т.е. при почти така, резултат, който би могъл да бъде прият за предокончателен. Като към момента Продължаваме промяната и Демократична България и ГЕРБ имат почти изравнени позиции там. Те са с лека преднина на Продължаваме промяната. Третата позиция в Общинския съвет в Варна с 12,23% е отново за Възраждане. Пак се връщам към това, което казах преди малко, че не е ясно този път как ще се държат хората, които са влезли с листата на Възраждане в Общинския съвет. Положителното и изненадата, повтарям го пак, са 10%, те са над 10%, близо 11, 10,64% на групата на алтернативата на гражданите. Има една също изненада с 9,42%. Това е една партия, която е с
архаичното название български глас. Казвам архаично, защото има един ер голям зад глас в името на тази партия, в начина по който тя изписва името си. Но изненадата е по-скоро с негативен оттенък, защото бързия преглед на листата, която е пълна с 51 позиции кандидат, листата с кандидати за общински съветници във Варна, се вижда, че зад нея стои един от бизнесмените, чието име беше споменавано твърде често през последните месеци. Става дума за Даниел Славов, Дънката, по-известен с този прякор. Това е една солидна група, защото 9,42% си е солидно присъствие. След тях се нарежда Земеделския народен съюз Александър Стамбулийски, една такава сложна коалиция от ДПС, т.е. един микс от малки партии. Земеделски народен съюз Александър Стамбулийски, след тях са ДПС, БСП, Левицата, Има такъв народ с около 3%, малко над 3, малко под 3. Последната формация е много интересна, която влиза в Общинския съвет и която събира достатъчен брой гласове, за да вкара поне един съветник. Това е така наречената коалиция, всъщност не знае за каква коалиция точно става дума, Свобода. Тази коалиция присъства отдавна в Общинския съвет във Варна, като от нейно име присъства един общински съветник, това е Геннадий Атанасов, който винаги е играл ролята на златния пръст в моментите, в които трябваше да се вземат някакви съдбоносни решения относно политиката на ГЕРБ в Варненския общински съвет. Геннадия Танасов също е една много противоречива личност, защото в няколко интервюта той е признавал през годините, че се е занимавал с търговия с наркотици и че много съжалява за това, но пък какво от това бих добавил. Той е човек... в общинския съвет. Най-вероятно той ще бъде в общинския съвет. Добре, това е много така плътен анализ на интересите в общинския съвет. Ще приключим с това. Може би само в едно последно изречение, ти за кое ще следиш с най-голямо внимание през тези следващи 5 дни до балотажа, случващото се във Варна? Кандидатите, негласни договорки или така движения из местата, където може да се разчита на някакъв вид контролиран или купен вод? Негласните договорки винаги са много интересни, защото са негласни, така че ще ги следя с сигурност. Освен това, ще ми бъде много интересно кой от тук нататък ще заяви някаква обявена подкрепа, гласна подкрепа за кандидата на ГЕРБ Иван Портних. Няма как да не се прояви интереси към това, кой ще подкрепи опонента му Благомир Коцев, но като че ли първите два сюжета са ни по-интересни от колкото третия.